Кмет на голяма община господин Станислав Денчев, Хасково. Наградата ще получи Диана Александров, главен експерт спортни дейности. Благодаря от името на господин Станислав Денчев, кмет на община Хасково, за това, че за втора поредна година община Хасково е наградена с наградата за спорт. Това означава, че ние вървим в правилна посока и ще продължим по този начин. Още веднъж благодаря за наградата. Уважаеми съграждани, както видяхте преди малко, поводът за разговора ни днес тук и за дискусията, която ще проведем, е това, че господин Денчев, кмета на Хасково, за втора поредна година е избран за кмет на годината в категория спорт и младежки дейности. Тъй като той самия осъзнава, че тая награда е абсолютно нереална и незаслужена, дори не отиде да се вземе наградата. Логично, извинявай, аз имам обаче изключително е странно да се награждава за втора година този кмет поред, при положение, че нещата в града ни са специално в спорта и младежките дейности е изключително зле работа. Сега тук можем да изброяваме много неща, ама да почнем да кажем от зала Дружба. Защото ние имахме предложение за ремонт на тази зала, нали така? Да, в предходния бюджет. Което беше прието. Което беше прието. Какво се случи обаче, откакто е прието това предложение, т.е. то трябваше да се започнат ремонтните дейности тази година, нали така? Сега сме края на октомври. Започнат ли е такъв ремонт да почне от там? Значи първо залата е протекла още декември месец 24-та година. За първи път. За първи път е протекал тавана на залата и по-специално залата по баскетбол. Няколко дни преди да се проведе състезание. Това е голямата зала, където е, нали, да кажем за хората, които не гледат, това е голямата зала, където се провеждат всички официални матчове и големи събития, така да го кажем, защото тя е най-голямата зала в Хасково, закрита, защото хората, които не са от Хасково, нали, трябва да знаят това нещо, че става въпрос за най-голямата закрита зала в Хасково и тя протече, нали, още миналата година и от тогава нищо. Да. Сега пак наново протече на 3 октомври тази година. Логично, по-малко от месец. Защото сега заваля, нали? Защото сега беше лято и ни валеше, нали, с месеци ни валя в Хасково и сега заваля и протече отново. Тоест нищо не са правили. Протече фоето отново и този път елемент от изолацията на тавана на залата по тежести пропадна и оттам също протече. В момента най-вероятно залата за тежести, тя се намира до голямата зала, също закрита зала, която е пристройка към голямата зала. Да. Така. Да. И тази зала продължава да тече, въпреки че е прието нашето предложение да се направи ремонт. Кмета Дечев официално, когато беше обсъждането на проекто бюджета на община Хасково, пред всички, има много свидетели, обеща, че ще направи ремонт на залата тази година, на цялостния облик на залата, конкретно и вътре на отделните зали и на съблекалните. Обеща официално. Това кога? В началото от бюджета? Да, преди да се приеме бюджета. Ама това не му е първото неспазано обещание реално, защото доколкото се спомням, когато той беше за кандидат кмет, нали, и все още действащ кмет, беше обещал да изгради многофункционална зала в град Хасково. Случи ли са това нещо, някакви първи копки, нещо има ли в град? 2 години от мандата му минаха, няма дори първа копка на тази. Той проект сигурно няма, аз не съм виждал такъв проект. И ние не сме виждали. Ти си в комисията по младежки дейности, спорт и младежки дейности. Точно така и там ни се е предлагал на вашето внимание. Не се говори за такава зала. Между другото, само да вметна, като каза комисия за спорт и младежки дейности, ние от Възраждане сме най-активните в тази комисия и благодарение на нас тази комисия се събира почти всеки месец. Само за справка, предни мандати тази комисия се е събирала, говоря преди
20... Преди ние да бъдем в общинския Преди нашия съвет, мандат. се е събирала годишно по 3-4 пъти. Годишно по 3-4 пъти. И може да си направите сметка за какво управление, за какъв спорт в Хасково въобще говорим. Явно сега, защото се събирате всеки месец и за това му дават наградата, бе, човек, защото той друга причина няма да му се даде. Да, другата спортна зала, която е Спартак, отново в голямата зала също има теч, който е от миналата година. Чакай, на Спартак и правиха ремонт тук преди няколко години, преди 2-3 години, обаче, пак по време на мандат на Дечев беше явно ремонт. некачествен ремонт, защото се вижда с просто око как тече тавана. Ремонт на ремонт. Тоест има петна мокри Да, вече, появяват се, да. когато вали, примерно, както сега на Въндръбен. Точно така. Другата спортна зала Юнак, фасадата на спортната зала има отчупени парчета. Чакайте сега, Юнак, тя въобще функционира ли? Функционира, провеждат се тренировки по акробатика там. Там се провеждат. Да. Тоест, те се провеждат, но на нея не е прави ремонт от дълги години. Много години, да. Аз съм, примерно, като дете съм играл там. И ние сме играли, повечето от нас сме играли. Ние ходихме да я посетим преди около 10 на дни, беше заключена. Отвънка състоянието е плачевно. Предполагаме вътре. Лазулката се люспи, пада, едни ленти бяха, такива предпазни ленти бяха опънати. Така през стъклата видяхме, че има сменени малко дограми, т.е. някакви врати бяха сменени прозорци, но само това. Положението на залата е критично. Тоест, откакто от бай Тодорово време никой не е правил ремонт на тази зала. Тоест, нито една от спортните зали не е в добро състояние. Тук пропусна да кажеш за младост, за стадиона, да, това не е зала, но там... Там се инвестираха много пари, почти 2 милиона ли? Там безумието е, че няма съблекални. Там пък няма съблекални. Няма съблекални, да. Провеждат се много Тоест, футболни състезания. Ние предния път, мисля, че във видеото го казахме, че там на стадиона няма съблекални и е абсурдно, нали, децата в зимно време или пролетно време или есенно, както е сега този дъжд, трябва да се събличат вънка на дъжда. Или на дъжда. Айде, те ще играят, нали, все пак, ама после като свършат играта, нали, трябва да се привлекат с сухи дрехи, как ще се случи това нещо. Да. И треньори, съдии, делегати, родители, деца, да не говорим за туалетни или па нещо друго. Ти пък сега ще пускаш и козирка да направят. Ти пък много искаш, бе. Значи, може да съм съблекални и козирка сега ще поискаш и ти пък. Остави, човека има още 10 мандата да работи. Малко така данни да ви дам. Ако сравним бюджет 2017 година, тогава са дадени 200 000 лева от бюджета за финансиране на детско-юношеския спорт. Цели 200 000 за една година, така ли? Да. Те не ги ли е срам тия хора? А сега, 2025 година, от рекордния бюджет, никога община Хасково няма толкова голям бюджет, 170 милиона лева. От тези 170 милиона лева, едва 385 000 лева са отделени за детско-юношески спорт в нашия град за цялата година. А само да кажем, че бюджетът е нараснал почти 3 пъти, нали така? Да, в сравнение с 2017 мисля, че беше това около 50 милиона. Това е преди мандата на някъде. Дечев, когато той не беше кмет. Това беше около 50 милиона някъде бяха тогава беше бюджета, даже не знам дали толкова е имало. Така, сега е 170 милиона, т.е. 3 пъти е нараснал бюджета, но за младежки дейности и спорт се отделят малко повече от, даже няма и 2 пъти. Да. Средства. Тоест, ако трябва да гледаме ръста на бюджета, би трябвало някъде към 700-800 хиляди лева да се отделят, близо да кажем милион, да се отделят за младежки дейности и спорта, а в момента се отделят около 400 хиляди лева. По-малко. Като има клубове, например хандбален спортен клуб Асти 91, за цялата година получава субсидия 11 500 лева. Ние сме много добри в хандбала. Така, хандбален спортен клуб Хасково също 11 500 лева. Наскоро децата даже бяха спечелили титла, тук в Хасково беше провеждат се състезания в спортна зала Спартак. Тези 11 500 лева са изключително недостатъчни, при положение, че тези деца ходят по различни турнири в страната и в чужбина.
С тях не може да се финансира... чакай малко сега, чакай сега малко. Аз съм сигурен, че кмета има стратегия в тази цялата работа. Значи нарочно там се играе на студено, ако може да играят, да тичат по-бързо децата, с по-малко пари, нали, да нямат екипи с дребите, газ и да могат да са най-добрите. Само те затова печелят титли. Това е стратегията на Дечев. Няма, нали, залите падат мазилките, те трябва да подминават така, нали, да тичат, беше стане страшна работа. Друго, което не споменахме, че в зала Дружба тя се използва не само за спортни мероприятия, там се провеждат концерти, включително и благотворителни концерти. В зала Дружба е и по време на избори. Там са поместен РИК. Поместен РИК или ОИК. И там се приемат документи и има хора, които стоят с много часове там. Така че абсурдно е тези спортни зали да са в такова състояние. Можем да обърнем внимание на масовия спорт в Хасково. Горе, където е на Кенана, където е фитнеса на открито, няма осветление. Вечерта много лятото нямаше, не знам сега дали са направили. Ние пуснахме ли сигнал за тази площадка? Говорили сме много пъти. Единственото, което най-вероятно са направили, може би от 20 дни не сме ходили да проверяваме дали има или няма, но последната ни информация е, че няма осветление, спряха осветлението на парка на Деня. Там пък защо? На новия парк? На новия парк, да. От 10 дена няма осветление. Там пък защо го спряха това осветление? Най-вероятно мислят нищо. Не им излиза бюджета, рекордният бюджет не им излиза. Справи са осветлението, туалетните са затворени от над 7-8 месеца вече, игрищата вече се заключват и са заключени. Не знам какво се случва с този парк. 9 милиона са дадени, то реално не функционира. Половината не функционира реално погледно. Добре, да кажем на хората, къде могат да тренират децата в град Хасково? Видяваме, залите са в плачевно състояние. Примерно футболни игрища, да кажем горе-долу за през лятото има някакви изкуствени терени, но зимата могат ли да играят футбол някъде? Смисъл такъв, аз знам само за една закрита зала, която става за игра в Хасково, за футбол примерно, която е зимата и всички ходят да играят там, даже няма часове, бутат се хората кога да играят. Не е зала Спартак, тенис кортовете. Горе тенис кортовете. И това е, няма нито една друга зала за футбол. Там има и за тенис на корт 2 игрища. И тази е единствената зала за закрит футбол в града ни. Имахме решение на този проблем. Още миналата година ние предложихме чрез Общинския съвет директорите на общинските училища да отворят физкултурните салони в неработно време, подчертавам, в неработно време, както и дворовете в училищата. Тоест след 5-6 часа до към 8-9 и събота и неделя и официалните празници, салоните и дворовете да бъдат отворени, а не както е сега. Заключено и забранено да се влиза. Ние сме израснали по тези дворове, всеки един от нас е играл. И аз като родител съм много по-спокоен. И знам, че моето дете е в двора на най-близкото училище, примерно. Тя няма да ходи да обикаля града да търси някакви зали. Той няма и зали, не знам какво ще търси. Но като родител съм много по-спокоен, като знам, че детето ми е вътре в училище на двора. Дори предложихме физкултурните салони да бъдат на някаква символична цена, за да могат директорите все пак да си покриват по някакъв начин консумативите, там разходите, които са за поддръжка, отопление и така нататък. Тъй като кмет на годината в тази категория, не го прие това нещо. Искате да кажете, апокалипсиса е пълен в спорта, децата няма къде да тренират, залите са почти непригодни, тези, които съществуват или са в тежко състояние за ремонт. Има игрища, които са изградени, но не се поддържат с късани мрежи, с мръсни, неподдържани. Прави се нещо, но не се поддържа. Още едно неизпълнено обещание на Дечев. Не знам дали помниш,
Ние имахме предложение за ремонт на площадката на Стара планина, която е зад поделението от Стради. Отново беше прието предложението, но площадката онзи ден минахме оттам, се е в същото положение, което си беше. А там бяха отделени немалко средства. Кой се случи с тези средства, нямам представа. Те са били предвидени в бюджета, но то не се знае дали... Има още месец и половина-два до края на годината. Съмняваме се, че нещо се случи. Тоест извода е, че не само, че не се финансира спорта, ами и няма достатъчно спортни обекти, където може да се практикува и масов спорт от населението. Как ще се привличат младите хора, като дори няма къде и да спортуват и да отидат с семействата си да се забавляват. Друг проблем са децата с специални потребности. В града ни има само на 2 места специализирани люлки за деца в инвалидни колички, които не са в много добро състояние. Помощното училище Петър Берон. В двора му няма нито един уред, където децата могат да тренират. В училището има деца с двигателни проблеми. Ние имаме решение на този проблем. Смятаме да предложим в бюджет 2026 година да се изгради в двора на училището адаптирана детска площадка, за да могат тези деца, които учат в помощното училище Петър Берон, да бъдат извеждани и вън да тренират и да се забавляват, защото в момента те няма къде да отидат. В двора една гола площадка, където няма абсолютно нищо. Тоест, като погледнем, нито се обръща внимание на професионалния спорт, нито на масовия спорт, нито на децата с специални потребности. Тогава защо спечели награда кмета Дечев? Дечев, връщай наградата, бе, човек. Не е за тебе това нещо. Даже направо слизай от поста, защото не можеш елементарни неща да свършиш за този град, бе, човек. Ти дори за децата, залите са в тежко състояние. Децата няма къде да тренират. Затваряш училищата и дворовете, няма къде да тренират и там поне да ходят да играят след училище футбол. За нищо не ставаш, бе, човек. Защо ги правиш тия неща? Ти деца нямаш ли? В този град не живееш ли? Какви са тези глупости? А пък после и награди ти дават за това нещо. Кажи на Дилян, че не искаш тази награда и му я върни. Там да се я връща откъдето са ти я дали. И да дадат на някой кмет, който наистина заслужава. Да, макар че се съмнявам, че има такива от ГЕРБ, но това е друга тема. От ДПС също няма, пък той почти цялата държава те управляват. Ако не управляват те, ако ходят да се снимат с Пеевски под герба и минават към ново начало. Добре. Това е за сега. Аз мисля, че достатъчно напоително, заедно с Есения дъжд, обяснихме нещата. Така че Дечев трябва да си дава наградата обратно, защото аз не виждам една причина, поради която да е заслужил. Нито средства отделя, нито има възможност къде да тренират децата, нито има условията където да тренират. И зимата сега, като падне снега, всичките треньори и отбори, където има в града, по всякакъв един спорт, къде се набират по тези зали, като част от училищата, дори не ги дават директорите тези зали. Аз имам по-добре предложение, вместо да връща наградата, направо да дава после и да се приключва. Да. Та мъка, защото той не е само в младежки дейности и спорт. И на други места не го обивам. Инфраструктурата няма да говори. Сега видя ли за какво става въпрос, човек? Тук улицата на всяка втора шахта е забита. Почакаха до сега, че не почистиха шахтите. И шахти, и столбове, и дървета, просто е... тук до ОББ-то тия 3 стълба ще паднат още малко. И дървета има и съхнали, просто е цяло приключение да живееш. Опасен град. Добре. Уважаеми съграждани, ако имате какъвто и да е проблем или сигнал, не се колебайте да ни сигнализирате чрез линка под видеото.